Варна. Това е най-готения селфи стик. Един ПВЦ кавал. Поръчвате си един. Или си правите сами. И спестявате един селфи стик. Сега за захващането на камерата хубаво да си има представки някакви. Аз ще ви направя нов филмчик, как аз се захващам най-бързо. Шофьорските български методи и дърводелските са най-добри. Направи си сам. Направи си сам! Това е. Или сом. Бе, интересна планета. Продължаваме с сол хиджаз. Гамата хиджаз, която се използва широко в народната ни музика. Тази гама се изпълнява също Заблело ми агънце на северняшкия певец Борис Машалов. Беше друг елемент, друга песничка. Това е на дядо Вазов паметник. С нощи рапарите гледат Бюс и викат, това е Иван Вазов, то на Георги Димитров. Рапари, ама май лапари. Ба, какво ви интересува българската история? Ба, вие сте обикновени граждани, имат право да сте много глупави. Това рапари, лапари, не знам си какви. Бе, браво! Ама, моля, гледаш половин час бюста на Георги Димитров и да викаш, че Иван Вазов. Трябваше извадай тази камерка и ги снимам. То не я си са напил. То не знаеш. Путката ви майна. Ай, чао!